Здравейте и добре дошли на моя YouTube канал. Казвам се Лалиана за тези, които са за първи път. И това е поредното видео от поредицата ми споделени мисли и творчество, или по-скоро творчество и споделени мисли. Нямам представа защо тази камера променя толкова много цветовете. По принцип това е много хубаво червено, но на камерата изглежда оранжево. Окей. Така, първо да покажа с какво ще се забавлявам днес. За Коледа един колега беше моят таен дядо Коледа и ми подари тази рисунка по номера. Рисуване по номера. И понеже наскоро бях на една седянка с едни приятелки, реших да го пробвам там, да започна и ето това е за сега. Има толкова много дребосъци, дребни, такива миниатюрни неща, но ще се оправя. В някой момент се ще го свърша. Да, това е творчеството, което ще показвам днес, или по-скоро с което аз ще се забавлявам, докато говоря. Както обещах в последното ми видео, извинете, просто вече съм много уморена. Да, извинявам се също и за гласа ми. Просто изкарах един много сериозен остър бронхит и все още не съм напълно възстановена, но реших, че е крайно време да направя това видео. Както бях обещала в последното ми видео, извинете, днес ще говоря за това, което ме пали, това, което искам посоката, в която искам да се развивам. И един ден, защо да не си изкарвам парите само с нея и да не се налага да работя за кол-центрове и други подобни забавни неща. Това нещо се нарича нейрографика. Не знам колко от вас са чували за това. Просто ще се мръдна. Ето това са рисунки. Да, не съм. Това са рисунки, нейрографика. Тук на вратата също. Момент. На вратата също имам рисунки нейрографика. И така, ще започна от началото. Ще започна с това, че срещнах това познание и тази, как да кажа, тази възможност за професия, как с рисуване, чрез рисуване, нещо, което аз обичам да правя. Не съм художник, но обичам да рисувам, доколкото мога. Как чрез рисунки с маркер и хартия можем да решаваме проблемите си. Ако потърсите в интернет и в YouTube, има много видеа, много хора правят видеа. Най-общо казано, нейрографиката е работа с подсъзнанието, чрез рисунки и наистина има големи ефекти. Наистина големи ефекти. Както казах, или по-скоро тръгнах да казвам, 22 година случайно срещнах метода, точно когато беше най-тежкият ми период, когато се налагаше да избирам дали да живея или не, буквално, и как ще мина през лечението, което беше много тежко. Ако искате да научите повече по темата, имам цяла поредица, може да погледнете. Но не това е целта на това видео. По-скоро целта на това видео е да споделя как срещнах метода и съответно какви неща той направи за мене. Започвайки да се занимавам с това. Какви неща направи метода за мене? Казвам случайно, защото
Естествено, търсих най-различни варианти за справяне с ситуацията и ми попадна, т.е. известно време във Фейсбук ми излизаше едно събитие. Фестивал на творчеството и момент сега ще погледна, защото не помня точно как се казваше. И понеже съм любознателен човек, си казах и без това имам време, защо да не го пробвам, да видим за какво става дума. Един момент само. А, Айде де. Да. Така ли беше творчество? И ще се появи. Момент, ще го потърся и ще се върна. Намерих фестивал за творчество и благоденствие, който беше организиран от първата ми инструкторка по нейрографика, Дени Андонова, който много ми помогна. Много ми помогна да премина през това, с което трябваше да премина. Беше много интересен процес, защото Дени е позитивен психолог, освен инструктор по нейрографика и наистина тя супер много успя да ми помогне и съм много благодарна за това. Да, извинявайте, трудно ми е да рисувам и да говоря. Най-вече да рисувам, да ви гледам докато говоря. Започнах, но във времето просто така стана, че се отдръпнах малко. Но то, когато нещо си е твоето, то си е твоето и ще те намери където и да бягаш. Просто беше такъв период, в който се оттеглих малко, да го кажем. Въпреки, че рисувах си нейрографиките на workshopи. И така срещнах следващия ми инструктор, Мега, от Мега нейрографика. Всъщност аз бях чувала за метода преди това още. Може би една година по-рано, не помня, 20 или 21 беше локдаун. С духовните ми сестри си правихме срещи онлайн. И без това те са в София, аз съм в Пловдив, така че и да искахме нямаше как да се видим лично. Но все пак си правихме срещите. И една от духовните ми сестри беше споменала за метода и за Мега, но тогава погледнах и си казах, ами много хубаво, ама супер, нали? На който му харесва, жив и здрав да си го прави. Но, както казах, когато нещо си е твоето, то те намира. И така започнах да работя с нея. Минах още няколко нива при нея, понеже те са 9 нива, всъщност стигнала съм до третото. И така почнаха да се случват разни неща в живота ми. Почнах да осъществявам някакви неща, които исках да осъществя. Просто нещата почнаха да се случват. И съответно в един момент 24-та, миналата година, по рождения си ден Мега реши да направи менторска програма и беше някаква невероятна отстъпка. Беше наистина някакво, не знам, 30%. Бе, много сериозно. Отстъпката беше наистина много сериозна. И аз най-спонтанно реших, че ще се запиша. В крайна сметка аз съм първият човек, който се записа. Аз си взех абсолютно всички ползи, които можех да имам и които продължавам да получавам толкова време след като приключи програмата. Но не знам дали бях единствената, която взе на тази цена, но не, това е важното. Важното, че аз взех това, за което платих, че дори и отгоре. И това беше много хубаво. Защото ме подготви за следващата стъпка. Когато ноември месец една
имаш един, как да го кажа, то не е фестивал, от Европейския учебен център Павел Пискарев, който е българския, нали, българския представител на Института за психология на творчеството на създателя на метода Павел Пискарев. Бяха направили такъв безплатен фестивал, на който рисуваха. И аз знаех за института, знаех за това, но никога не бях се заглеждала, замисляла или каквото и да било по темата. А, но поради някаква причина, случайно, а, попаднах и реших да гледам. Да, то при мен често нещата стават така, виждам нещо, си казвам, я да видим за какво става дума и то вземе, че се окаже нещо, което е ценно за мене. Точно така стана и с това. Защото в края на рисуването Оля Гранкина, една от дамите от института, от учебния център, каза, декември месец започва последния курс специалист на аерографика, който ще бъде над старата цена, но ще бъде по новата програма. Новата програма беше с 300 и колко лева отгоре спрямо старата. И в един момент, както се казва, който свари натовари, и в един момент стана така, че аз се записах и като курсист на Мега имах и допълнителна отстъпка и въобще на една много, много, много добра цена взех курса, който от януари месец, сега януари-февруари май започна. Не знам, януари-февруари. Все едно, миналия месец или този месец започна новия курс, който е много по-скъп от този, който аз платих, но всъщност ние бяхме тези, които бяхме първите изкарали новата програма на старата цена. И защо ги разказвам тези неща? Защото една приятелка, между другото, днес направих първата ми сесия с студен клиент, което означава човек, който няма идея от нейрографика, си направих първата сесия, което е част от програмата за сертифициране като специалист нейрографика, специалист по нейрографика. И тази девойка, с която се познаваме от много години, няколко пъти, понеже спазва, нали, по метода на Майкъл Геше Роуч за кармичния менеджмент, решава, отделя там една сума и решава да ми ги даде на мен, за да се развивам в нейрографиката. Да се развивам в нейрографиката, при което първият път, когато се свърза с мен, за да ми даде парите, беше 1 час преди аз да се чуя с Мега за нейната менторска програма. И всъщност, че цената, която беше обявила Мега за начало, като за първа менторска програма, първо, че беше наистина невероятна отстъпка имаше. Но понеже това не е достатъчно и тези 100 лева, които ми даде Веси, допълнително помогнаха за това аз да мога да се запиша. Защото все пак, откакто съм на 4 часа, да, вярно, заплатата ми не е лоша, но не е както когато си на 8 часа и си беше малко сложно, но успях да се справя. След това пак същата девойка, без да знае, че аз съм решила да записвам курс специалист, малко преди аз да го направя, се чуваме с нея, вика, искам да те видя и ми даде пак парички. И това също ми помогна да си заплатя да си заплатя курса специалист. Така че, когато нещо си е нашето, то си ни гони, то си ни дърпа, то си ни казва, ехо, тук съм. И всъщност точно така става при мене с това нещо. И аз съм безкрайно щастлива, защото
Наистина, благодарение на този метод, първо срещнах невероятни хора, за което съм безкрайно благодарна. Благодарна съм на всичките ми, и на Дени, и на Мега. Благодарна съм и на дамите от института, от учебния център. Благодарна съм. Благодарна съм, защото днес, както споменах вече, беше първата ми сесия с същата девойка, която дава пари, за да може да получи пари по закона за кармичния менеджмент. И да, не беше. Разбира се, че можеше да бъде много по-добре, но аз за първи път правя подобно нещо с някого и то с студен клиент, което означава с човек, който няма идея какво представлява метода, как се рисува и така нататък, което си беше забавление. Признавам си, беше си забавление. Даже в един момент тя ми вика: добре, ама не ми се сърди, моля ти се, не се нервири, че не разбирам. Викам, аз не ти се нервирам на тебе. Аз се нервирам на себе си, че не мога да го обясна по начин, който ти да можеш да го разбереш. И в един момент разбрахме, че и двете се присняваме на празно. Все пак, както се казва, първа бука за наука. И просто беше стресиращо за мене, но същевременно беше. Добре. Но същевременно е невероятно преживяване. И да, общо взето, това е нещото, в което искам да се развивам. В даден момент сигурно и инструктор ще запиша, просто не е момента за това, но вероятно и това ще запиша. Освен това, Диана, една от дамите от учебния център, направи група в Пловдив. Да, вече като специалист, като стажант специалист, още не съм се дипломирала като специалист, но като стажант специалист ме включиха в тази група с невероятни дами, също специалисти или инструктори, тук от Пловдив, и просто това е нещо огромно. Нещо огромно и нещо, което много, много ми харесва. Разбрах, че освен специалист и инструктор в Руския институт, значи първо вече има доста други неща, други клонове, да го кажем, на нейрографиката, за които не мога да говоря, защото аз самата не съм наясно. Но научих колко много неща могат да се правят, колко много развитие има. Стига човек да иска, може да се развива. Буквално, както се казва, границата е небето. Да, какво исках? Щях да говоря за това, което аз съм получила вече като резултати, които знам. Със сигурност имам много резултати, които аз съм получила, просто не съм ги отчела. Не са ми се набили в очи, но искам да споделя някои от нещата, нали, които аз имам като резултати и защо толкова много ми харесва този метод. Значи, първото, с което ще започна, беше 23-та година, всъщност, когато срещнах Мега и започнах да работя с нея. Тя има много въркшопи. Въпросът е, че аз попаднах на един, който беше кръстен. Имаш проблем, нарисувай си решение. И аз реших да го направя, разбира се, защото това беше момента, в който знаех, че въпреки, че съм благодарна на компанията, където работя, за това, че не ми правиха проблем заради безкрайния болничен покрай болестта. И въобще като цяло много, нали, разбирам се с колегите, наистина си харесвам колегите.
И честно казано, нямам желание да се разделям с тях. Обаче пък от друга страна, в един момент, поради стечение на обстоятелствата, стана много натегнато, много напечено, защото лятото, 23-та година, жега, Пловдив. а, и, и ни вкараха един нов проект. Съответно, обучението беше 3 часа. 3, не знам и 3 часа дали имаше обучението. Беше, той е като еди кой си проект. Нищо общо, но както и да е. Това е друга тема. Проблема дойде от това, че предадоха ни за 3-4 часа материала и казаха, вие ще се оправите, вече имате опит от другия, то е същото. Съответно, то е същото, обаче същия ден, т.е. в момента, в който ни предадоха цялата информация, колежката трябваше да излезе в отпуска, обаче взе, че се разболя много сериозно. И просто колегата, който трябваше да ни помага, излезе в отпуска. В момента, в който колежката се разболя и след това беше 1 седмица в отпуска. И аз нямаше кого да питам, нямаше с кого да коментирам, защото никой от другите колеги нямаше идея за какво става дума. Нали, защото проектът е същия като ония другия. Та може да е от една и съща, нали, компания, просто толкова далече едно от друго. Както и да е, няма да не влизам повече. Въпросът е, че беше ми дошло в един момент до гуша. Супер много напрежение, супер много нерви, притеснения и така нататък. И както казах, не исках да си тръгвам. Харесвам си екипа, харесвам си мястото и така нататък. Още повече съм хоум офис, което е добре за мен, защото мога да съм край майка, като приключа работа или пък преди да тръгна на работа. Не се налага да пътувам 1 час да стигна до работното място. Да, водата е полезно нещо. И в крайна сметка много се чудих как да постъпя. И тогава се появи този... Защо беше цялата тази история? Просто защото в този момент Мега пусна този workshop. Имаш проблем, нарисувай си решение. Какво по-прекрасно нещо. И аз точно това направих. Рисувах. И понеже то е 4-дневно, да, 20... понеже... явно няма да стане. И понеже това е 4-дневно, т.е. 4 дена подред се рисува, и аз съответно, нали, въпросът беше какво правя, на къде, а сега на къде. Буквално това беше нещото, за което рисувах. И първия ден, след първата рисунка, осъзнах, че не мога да продължавам така. Току-що съм се измъкнала от една дупка. Какво дупка? Измъкнала съм се от една пещера и определено нямах никакво желание да се връщам. И продължавам да нямам никакво желание да се връщам там. В същото време, както казах, харесвам си екипа и колегите и така нататък. И не мисля, ще просто така да си взема багажа и да кажа, не, че не съм го правила. Освен това, нямах идея на къде да се обърна, нямах идея какво ще правя. Защото, признавам си, много искам да излеза от системата на кол-центровете, защото идва ми много. Прекалено много. Тоест, ако ще си търся друга работа, поне да не е в тази сфера, а в същото време е сложно. Но просто вече бях абсолютно убедена, че да, не мога да работя. Т.е. трябва да намеря решение. И след първата рисунка си казах, окей, наистина, не си въобразявам, наистина е така.
Обаче, втория и третия ден спокойно рисувах си, нямаше нищо конкретно. И рисувайки четвъртия ден, изведнъж ми дойде и решението. Тоест, трябваше ми малко повече време на мозъка, на невроните да си направят връзките, но е факт, че намерих решение. И просто казах или минавам на 4 часа, или си търся друга работа. И даже шефовете казаха, окей, оставаш на 4 часа. Това беше първият път, когато осъзнах наистина какво става. И сега, чувала съм много, виждала съм много хора да говорят, но това беше първото голямо нещо, което ми се случи. Си казах, окей, супер. Бях се сетила и за още един случай, ама в момента ми се губи. Какво друго бях рисувала? Момент. Не мога да се сетя. Но това е нещо, което винаги като стане дума за рисуване на нейрографика и резултат, това е нещото, което ми се появява винаги. Просто защото беше много очевидно и очевадно решение. Наистина се опитвам да се сетя. В смисъл, аз съм споменавала, че не пиша сценарии, не работя по сценарии. Просто си нахвърлям в главата някакви неща, които искам да кажа. И тогава бях сетила още нещо. Обаче не иска да се появи. Както и да е. Явно рисуването ще го продължа в друг момент. Няма да е в момента. Защото не ми се получава. И са много ситни нещата. Може би ще трябва скоро да ползвам и лупа. Да. Това беше, което исках да споделя, което бях обещала. Пътя, по който искам да вървя, е нейрографиката. До сега многократно съм се уверявала и продължавам да се уверявам в действието й. И то не е само при мен, и при много други хора също така. Така че, ако имате някакви въпроси или искате нещо повече да научите, може да пишете. Съответно, както казах, все още съм стажант специалист. Добре, хайде. Понеже задължително има алгоритми, има рисунки, които трябва да бъдат нарисувани за сертифицирането. И съответно, моята темата основната, с която работих, беше да се дипломирам, да успея да си завърша курса и съответно да се дипломирам. И знам, че благодарение на рисунките, които правих, аз в момента започнах вече да работя и с клиенти. Да, вярно, че двете дами, с които работя, са ми приятелки, но човек трябва да почне от някъде. Така че факта, че изобщо и двете успях да ги... То даже не се наложи да ги оговоря, трябваше просто да им споделя, че започвам. И двете веднага автоматично казаха да. Така че решаваме проблеми, или поне това е идеята. И само да кажа, това не е магически метод. Това няма да стане щраки. Не, че не може да стане. Въпросът е, че метода помага, но трябва да се работи, като със всичко. Добре, стига толкова, че стана половин час, стана доста дълго. Благодаря, ако сте останали до края. Както казах, ако имате въпроси, питайте, пишете. Доколкото мога, ще помагам. Толкова от мене и до следващия път. Чао!